Здравейте, днес се намираме пред Саграда Фамилия, но не за да ви покажа колко прекрасна е тя, а за да ви открия два интересни факта, за които може би не знаете. Първи от тях е, че точно срещу самата базилика от страната на улица Марина се намира едно езерце, което остава малко в назаден фон, тъй като всички туристи са обърнати към самата Саграда Фамилия да снимат, удивени от нейната красота, а обръщайки се така назад, ето се вижда и самото езерце, което малко хора посещават. Ето и невероятните гледки, за които ви говоря. Само на една крачка от Саграда Фамилия, от страната на улица Марина. От тук със сигурност стават най-красивите снимки. И малцина вече познаят, като става това място. Това е задната страна на езерцето, където има детска площадка и две площадки за една специална игра с топло, която не нямам представа как се казва, но явно днес е събота ден, но целили е пълно с хора, които играят на тази игра и 100% са от квартала местни хора. Сега се намираме от средата на улица Сърдения, където ще ви покажа откъде може да влезете безплатно в криптата на Саграда Фамилия, където се намира и самия гроб на Антонио Гауди. Това е желязната врата, която виждате отзад, за чадъра, където има охрана и пропускат, така да се каже, местните хора, за да няма наплив на туристи. Но въпреки всичко не много туристи знаят, че съществува този вход.